Здравейте, хора! Днес ще си поговорим за някои Roblox хакери, които може да знаете. Защото има много неща и Roblox хакери, които трябва да се пазите. Повечето от тях са баннати, но нека да търсим Джон Доу. Джон Доу е един от най-известните Roblox хакери, но не знаем защо той още не е баннат. Той има много рядко име, понеже има разстояние между двете му имена. Ако в момента се опитате да си направите акаунт, няма да можете да имате разстояние между имената. Не знам защо има толкова много лайкове и защо има толкова много последователи, като той си е чист хакер. И даже няма да ми покаже преди колко време е бил онлайн последно, но знам, че е вторият Roblox акаунт създаден след админ. За админ, ако знаете кой е, може да направим друго видео. Още един Roblox хакер, който аз знам, е Джейн Доу. Джейн Доу е приятелка на Джон Доу, нали, не като гаджет или нещо такова. Те са просто нещо като голяма хакерска група. Като напишем Джейн Доу, затова не излиза и Джон Доу. Нещо, което не знам е дали е приятел с Джон Доу и има ли приятели. Не мисля, че би трябвало да могат да са приятели. Да, тя е била последно онлайн преди 17 години. Тя е третият Roblox акаунт създаден. Няма никакви игри, което значи, че си е изтрила официалния акаунт. Тя е играла Roblox за само 2 години, обаче имам още хакери, които искам да разгледаме, като Stickmaster Look. Това е един хакер, който е работил за Roblox, обаче вече не работи за Roblox, понеже е използвал неговите сили Той е използвал неговите сили за да банва хора перманентно и само за няколко дена. Между другото, той още е активен на Roblox и е един от първите акаунти, първите 10 000. Не! Чакай. Обаче той е имал и предишни имена. Като Stickmaster Look, Stickmaker Look, Stickmaster Look, Clever Design, Spookmaster Look, Clever Design, This Ship Sails North, Nice and Imagination Machine, Stickmaster Look и още много такива. Сега той оригинално се знае като Stickmaster Look, обаче не може да видим колко Robux има той. Той е доста голям Robux хакер. Има още Roblox хакери, които се смятат за хакери, като Guest666. Преди около 6 години още можело да си да играеш като гост или по-известно като Guest. Обаче тази опция е била изтрита, защото много хора са ползвали гестовете за да хакят. Има и много Wikipedia, Roblox Wikipedia страници за всички тези хакери, които изброих. Да, има над 2 милиарда
Не, не заслужава. Не мисля, че би трябвало да става така. Понеже, ако не знаете също, ако не знаете, аз имам абсолютно същата игра, просто е Stickmaster Looks Plays. Ако отидем на моя профил, ще може да видим, че и аз имам Alec CSK Plays, обаче този аккаунт съм го създал тази година. Но първият ми всъщност Roblox аккаунт е преди 2 години създаден. Ето това е той. Може да сте го виждали, може да не сте, обаче той вече не мисля, че го помня първата и за това нямам достъп до него, въпреки че имам доста приятели, които не могат да френднат отново, понеже те не знаят, че това всъщност съм аз. Аз тогава още бях Бейкън. Още бях малък Бейкън. Има още много хакери, за които мога да говоря. Примерно, ако отидем на... Ако търсим Guest666 Roblox в Google, ще имаме доста интересни неща. Примерно, ако питаме... Окей, той има много история, въпреки че той е само мит. Той е съществувал, обаче смята се, че той е можел да пише и да прави други неща, които другите гестове не са могли. Тоест хак на Roblox. Да, и тези... Аз много се чудех на тези неща. Също се чудех на някои доста по-интересни неща, но нека да видим кой е осмият създаден Roblox аккаунт. Повечето първи Roblox аккаунти са баннати или са били хакнати, понеже първите Roblox аккаунти ще струват много пари. Това знаели хакерите. Те ще се били стрували доста пари, пари след няколко години, понеже те са едни от първите Roblox аккаунти и затова ако търсите 8 Roblox аккаунт, той е баннат. Да, това е което исках да споделя с вас. Надявам се да ви е харесало. Не забравяйте да струшите лайк бутона, да се абонирате за канала. Това беше от мен. Чао!